В днешното видео заедно с брат Нянди започваме 100 дни оцеляване в Майнкрафт. Днес ще видите първи епизод и първите 10 дни от тази чисто нова братска поредица. Ако искате да продължим, оставете по един лайк на това видео точно в този момент. Когато този клип събере 30 000 лайка, ще публикуваме епизод номер 2 и следващите 10 дни. За да не го изпуснете, приятели, абонирайте се за канала още сега. Има и още една добра причина да натиснете бутона subscribe. Ако го направите, участвате в супер як Back to School Gaming Giveaway тук в NeGamer, в който 3 от вас ще спечелят комплект раница с НССР. Само погледнете колко яка е тази раница с НССР на Brawl Stars. Или пък този комплект на Among Us. И разбира се, тази мега яка раница с PlayStation контролер и цялата, вижте я, обсипана е в PlayStation бутоните. Единственото условие за да участвате е да се абонирате за канала с камбанката. Това е. И като става дума за giveaway, ето го победителя от последния giveaway в епизод номер 6 на Inventory Pets, който печели мишка на Logitech G502 Lightspeed. И разбира се, хора, ви напомням, че може да си поръчате от най-готиния училищен мърч през NGMR магазина ни в Sunday Habit. Има супер яки дизайни, раници, тетрадки и съм сигурен, че с тях ще имате много късмет през новата учебна година. Честито! А сега, хайде да започваме да оцеляваме с Анди. Приятели, добре дошли! Здравейте! Време е с Анди, не ме огребе! Да започнем нашето оцеляване 100 дена. Двете атлета ще оцеляваме. APG и NeGamer оцеляваме заедно. Това, което искам да ви кажа, че вече е ден 0. Първото, което трябва да направим, да вземем дърво, брат. Взимай дърво, брат. Окей. Ден 0 започва! Оцеляването ни започна! Да вземем дърво, брат. Както се почва всяко едно оцеляване в Майнкрафт. Да вземем дърво. Дърво! Чакай аз да си направя един крафтинг тейбъл. Малко поръчки да си имам. Така. Stone Age, let's go, speedrun. Браво бе, Анди. Анди speedrun, сега ще убие дракона. Въглища, Анди, въглища има тука. Добре, направих си стон кирка. Направих си първите факли. Добре, Анди, кажи какво правим сега, брат? Трябва ни флинт енд стил между жълто, за да запалваме храната. Ето гравел, ето тук може да има, Анди, ела. Имам 2 флинт. Аз нямам. Нищо, ето, аз ще ти дам. Мерси. Аре, Анди, давай да ходим към езерото, по реката ли, езеро ли, какво е това, ела да видим какво е. Виж, това е за храна, нали? Да. Овца, Анди, овца! Трепя! Давай, ще си направим легло. Убих черната овца, ти уби бялата. Сега ще убия и сивата, защото не искам живота ми да е сив. Искам живота ми да е радостен, а не сив и гнусен. Анди, там има тръстика. Тръстика и прасета намерих за храна. Това е прасето Румцайс. Убих Румцайс. 3 Румцайса. Анди, какво правиш, бе? Що се взривяваш? Въглища. Майте на въглищата, трябват ни айран. Ето желязо, виж. Гледай го, брат, виж го колко е гнусно, брат. Ма верно прилича на умрели зайци, бе, брат. Точно като някакви бутчета е. Бати гнусното желязо, ужасно е. Да си правим по 2 кофи. Ето славам се ми се пече желязото. Това смолкър ли е? Найс, аз имам 5 пържоли, ще сложа. Ето още. Между другото, много ме кефи оцеляваме заедно. Ще бъде, според мен ще е много забавно. Много ме кефи мене. Ето направих си щит. Ето правя си една кофа, както Анди ми каза. Ще вземем вода сега. Отиваме на експедиция. Я вим насам какво има да е. Омага, огромен равин. Леле, майко, огромен равин, брат. Много добре. Анди, чакай. Какво? Чай, бе, аз нямам Optifine тук. Диаманти! Това там, нали това са диаманти? Да, диаманти! Чакай, ето къде се слоям. Let's go! Диаманти, брат! Ето! Аз ги видях, човек, и се опитах да ги зумна, ама нямам Optifine. Омага! Браво, бе, Анди, събирай! За следващия епизод, хора, и аз ще мога да зумвам и да съм готин, ама за сега не мога. Много тъжно. Анди, ти къде си, бе? Тук само взех малко вода. Идвам. Че аз тук изследвам самичък и малко почваме страх, защото е много тъмно. Аксолотъл, Дани! Аксолотъл! Аксолотъл! Къде? Ела! Идвам. Къде, бе? Зад тебе!
Бързо, бе! Абе, подминаме 5 пъти, бе! Къде си, бе? Ето, бе, пате, сляпец! Къде е ашулотела? О, желязо, чак. Виж, Майя, това желязо, защото ще избяга. Аз вече имам 23 желязо. Ето, дам ти тази водата, за да си хванеш акселотелче. О, ес! Ето го, розовичък е хубав. Къде? Ето го! Как се подава? О, не, крипър, Не, ще убиях слота! Чек. Анди, какво правим? Не! Анди! Ау! Не! Ау! Жив е! О, мага. Мисля, че оцеля. Оцеля Къде? ли? Не, той беше тук, умря! Анди! Не! Стига, човек, имахме шанс да имаме домашен любимец. Ще го намерим. О, лад, Е, виж колко пещери и айран, брат. Между другото, като имам диаманта, може да съберем бързо обсидиан. Още диаманти, ела, виж колко са много. Къде, бе? Това, майко ми, омага, над 10 са, брат. Ела. Брат! Между другото, приятели, пишете ни долу в коментарите какви неща искате да направим в нашата поредица, в нашото 100 дни оцеляване. Какви постройки да направим, как да се развиваме. О, мале, диаманти. О, тук има много, бе. Мале, Анди, аз ще взема диаманти. Взимай всичко, брат. Ес, хора, диаманти! 4 диаманта имам, може да си направя диамантена кирка. И ще аз да ти покажа една магия, брат. Да. Вгледай ачивментите само. Ти от някакъв прошляк голи бос директно с диамантена броня. Ето, хора, каска, бутушки и панталони. Вече съм пълна желязна броня и сега ще си направя и една диамантена кирка да имам. Хора, искам да ни видите само в края на първи ден. В края на първи ден. О, злато, Анди! Ти не го ли видя, бе? Много добре, сега се развият нещата, брат. Много добре, да. Супер сме. О, зомби! О! Помощ! Анди! Помощ! Бягай! Движеш се по водата, идвам! Чай, че видях Ендермен и скелет! Убих скелета! Идвам! Крипър, дай! Не! Не умирай, брат, моля се! Помощ! Убих го! Ела тука. О, пусна картоф, Анди, имаме картоф. Дани, много красив акселото има тука, by the way. Жив! О, не пребих се, Анди. Вземи го, ето тук. Чакай там. О! Леле, той е много красив, бе. Той е бял, той е. О, взех го, Анди! Аре се малко ще се махаме от тук. A few moments later. Излезнахме! И сега точно изгрява слънцето на ден втори, нали? Да, о, не! Пате, как не го убивай, трябва да го подпа... О, мага, брат. Говедо мръсно. Добре, Анди, аз мисля след тази подземна експедиция да ходиме малко да търсиме неща над земята. Аре, имаме още 8 дни, брат, има време. Аре, примерно нещо село... О, пчелички! Пчелички. Между другото, пчелите, ако има над където ще се заселим, е много добре, защото всичко ще се развива много бързо. Да, защото те помагат за растежа на цветята и зърнените култури, нали? Ако имахме Silk Touch, можеше да вземем кошер да си направим. Ама нямаме, да се махаме от тук. Защо унищожи кошера? Нали няма сме тук, отиваме на експедиция. Защо остави пчеличката бездомна, бе? Ти взе дома на пчеличката, бе, бати гадния, брат, как може? Съжалявам. Сега сигурно цялото ни оцеляване е вече прокалнато, защото ти направи такова злодеяние. Чувствам се гадно. Ти видя ли пчеличката? Искам да запомниш лицето на тази пчеличка, която ти подмина, защото ти унищожи дома. Преди точно една минута тя имаше дома, вече е бездомна пчела. Между другото, вместо кошера първо мислех да убия пчеличката. Ти си бати съдиста, бе! Защо си такъв? Не знам. Сега ще видиш Майнкрафт, боговете ще ти го върнат. Ето, за да се реванширам, обещавам, че в тази сервайвал поредица ще направя ферма за пчелички. О, вълк! Анди, вълк! Имаш ли кокали? Дай да го опитомиме! Нямам. Аз имам! Нямам кокали. Анди, опитоми го. Опитоми този вълк. Леле, тук има два. Два вълка има. 3 вълка!
О, мага! От първия път го опитомих! Наистина ли бе? Имаме куче! Имаме куче! Yes! Анди, кръсти го его! Това е его. Бързо, това е его. Дани, ето ти твое куче. Драган го кръсти, сета. Ето този си го харесах. Айде бе. О, ето го! Yes, опитомих го! Що ме бие бе, тъпото пса! Какво направи бе? Какво направи? Защо се сбиха помярите? Сбиха ли се кучетата? Кажи му на това да седне! Кажи му да седне! Не! Не! Не мога, брат. Що ни уби кучетата бе? Защото ти ме удари без да искаш и тъпото ти се почна да атакува, брат. Анди, ти уби двете ни кучета. Преди това уби пчеличката. Какво ти става? Аз ще си опитам сега този. Добре, дай. Ето имам си куче. А моите кукали? Свършиха тук-що, махай се. Сам тъпото ти пак ще ме бие, бе, брат. О, не! О, не! Добре, аре, махни се, отиди. Не! То, аре. Добре, може да те попитам защо ми уби това кученце. A few moments later. О, малка крава. Не я убивай, остави животинчето на Мил. Не убивай майка му, разкарай се. Добре. Трябва ми храна, бе, брат, what the fuck? Защо уби майката на малката кравичка, сега трябва да убием и малката? Добре, майната й. Кой на няк? О, защо? Малката кравичка дори не разбра, че има майка, бе, брат. Той е бате, ти лут ли си, какво говориш? О, не! Анди, стрелец, пази ме! Къде си, бе? Къде си ти? Къде си? Бях като... Анди, бе, аре, помогни ми! Това не е къщата. Това е дома ни, направихме си дом. Моля те да се маха от тук. Не, няма да се махна от тука. Да, трябва, бе. What the fuck? Ще те удавя, брат. Вече нищо. Не! Аре, идвай. Виж, Дани, полянка намерих. Гати яката полянка, тук между другото става за база. Вълци, Дани! Нямам кукали, бе! Аз имам 5. Къде са вълци? Ето ги, просто пред нас са, брате, там. О, ето го. Чакай първо аз да опитам това куче. Така. Добре, дай ми са другите два. Накарай го седне, нали? Окей. Хайде, куче, тръгвай се. Малко вълче, брат! Малко вълче! О, можеш ли него да го опитомиш? Си, бе! О, мага! Малкото вълче ми стана вълче! Да, бе! Моето вълче сега ще убие прасето, гледай. Браво, бе, вълчо! Аз само отивам и ги маркирам. Бам. Добре, къде си само? Моя вълк е уникален, братле. Удрям някое животно веднъж с брадвата и той просто ги убива. И аз само събирам след него, братле. Виж го! Мале, това е много яко, бе. Анди, честито, Анди. Ето, и аз се запознавам с вълчето на Анди в момента. Ти си послушен. Може да му отцветиш каишката, не знам дали знаеш. Не знаех. Трябва ти цветенце. О, ето! Аз ще го, като APG-то, вижте, там има сини цветенци, ще взема синия боя и ще го цвета в синьо. Добре, аз като не геймър трябва в оранжево да си го отцвета. Трябва ми някакво оранжево цвет. Кой имам червено, жълто. И са просто трябва така. Направих му синята каишка. О, ето две оранжево. Ето! Вече е оранжев. Ето го не геймърското куче, оранжево като факлата. Ето ни, хора! Ето и цялото семейство, да не виж. Къде си? О, много яко! Овца! О, ес! Овце, хора! Сега ще си направя легло. Ето, 3 бели овце. О, отцвети си леглото в оранжево, аз ще го отцвета моето в синьо. О, добре, сега ще си направя на оранжево легло. Абе, защо? О, бебето ви куче го атакува, виждам тебе! Мале, бебето ти куче победи кон. Кучето е точно като мен, убиецът малък. О, ес! Ето виж, имам си оранжево легло, Анди. Добре, дай да търсиме село. Къде има село? Натам му има, аре. Аре.
Хайде кучетата идват след нас, гледай какво е. Да, виж как се телепортира, защото не мога да не стигнат и се телепортира. Браво, кучета! О, порасна! Анди! Порасна! Аз твоето куче, между другото, го видях как порасна, буквално гледах точно в този момент към него. Виж го много как се топли. О, той като него може да се топли, брат, до печка. Мале, това е уникален обаче. Аз сядай тук до другото куче, бе. О, много яко! О, виж, аз мога да си го храна с сърчица. Чай аз да го нахрана, мога, че сигурно ще завиди. На ти бе, овнешко месо. Между другото, може да се опитомим и котка също и папагали. Ето ти овце! Ето ти овце! Взимай! Имам достатъчно, правя си тако. Давай, аз си слам тук леглото. Дани, APG легло, брат. Браво. Кучето ми спеше върху стана мен. ден. Кучето ми се казва Паткан. Уникално. Знам. Руинт портал, я да видим какво има в честа. Пълен булшит, нищо не. Верно, ама ще взема. О, има златен бог! О, има тикви! Викам, че е добър знак, защото може да има сел, май. Лодка ли ще правим? Айде. Аре, идваш Я да аз да карам, ако искаш. Аз ще карам безспокойно. Добре, айде. Аре, кучляци, идвайте. Те ще телепортират при нас, споко. Добре, тръгваме. Ето ни! 5 minutes later. О, аметист! Това кръговото под водата, крепостта, това е аметист. Влизай. Ще направим далекогледи. О, верно ли? Мага, много е красиво. Вътре съм! Шит. Къде бе? Вътре има една дупче, само направих. Анди, давя се! Ето! Ето бе. Успях! Тука съм! Аметист! Дани, само да ти кажа, не ги чупи тия... Мака, брат. Как да, какво се прави? Това не беше пораснало, това тук е, това тук, щупи го това тук, Тия кристалчета, бе, тия. Те са пораснали. Имам подарък за теб, искаш да дойдеш да го видиш. Да, ще ми направиш далекоглед, нали? Да. Не ти трябва Optifine, когато си на новата версия. Ето, Анди ми даде далекоглед. Я да видиме с този далекоглед, какво мога вида? Порадвахме се на далекоглед, дай да се махаме от тук, че не трябва да се села. 2000 years later. Бате! What? Хора, какво става тука? Анди, бягай! Анди, село! Бързо! Има и пустиня, ще изследваме пустинята, брат! Човек! Ето го селото, виждам село! Давай! Дани... Имаме проблем. Чакай, че съм на много малко кръв! Имаме доста голям проблем, Дани. Какъв е проблема? Толкова време сме пътували по вода, че сме излезли от чънковете на кучетата и в момента няма как да дойдат. Не ми казвай, че сме си загубили кучетата, не! Не знам, дано да се върнат кучетата. Здравей, селянино! Бате, има 3 вилиджера върху мен докато спа, бе! Лошо ли ви е, бе? Ето, сетнах си респаун поинт, айде. В този често ставам всички глупости. Дани, мога да ти покажа едно много яко нещо, брат. Какво? Имам си котка. Сериозно ли, бе? Хайде, Гарфилд. Глей са. Слагаме едното в този ъгъл и другото в този. Имаме и безкрайна вода. Така, хоп. Да, ама ти преба безкрайната вода. Ето бе, тук го служи, бе! Ето ми е тъпата котка, брат! Да, много е грозна. Не бе, между другото е готина. Пистия очи, бе! Пистия жълти очи демонични, бе. Вижте я. Не бе, готина е. Готина остави я, много ме кеф. Ще остава за сега тук седнала. Мале, тази котка е уникална. Все едно има златни очи, братле. Дай да спиме. И на ден 6, приятели, ще ходим в търсене на пирамиди. Големите пирамиди! Жълтите пирамиди на Захари Бахаров. Точно така. Пирамидите на богатството. Знаеш, що са жълти? Защото някой фараон ги е препикал. Не, защото не са си били зъбите. Much later. Дани! Анди! Село! Намерих още едно село! И аз също ще ти кажа, моето оранжево.
Ти какво се намери бе? Оранжево в саваната ли? Какво е? Като това, дето намерихме преди това. Аз намерих трето село, брат! О, Анди, има някакво замъче вътре, бе. Чакай да видя има ли нещо интересно в тия къщи. О, този е такъв, дето прави отвари, бе. Я да видим тук на втория етаж. Не, нищо няма. Чакай, горе. Не. О, има ковач! Има ковач! Анди, има ковач. Я да видим какво има в този чест. И... не нищо особено. Буквално 3 желязо и 3 ябълки, брат. Аз ще ти кажа какво аз открих. Какво? Имам вече втора котка, която е чисто бяла с синьо око. Ама в моето село няма нищо, между моето адски тъпо. Абе, тук обаче, буквално всеки селянин има някаква различна професия. Не, нищо интересно няма тук. О, Анди! Открих рейдърска кула! Анди, идваш ли? Къде си? Идваш ли? Зад тебе. Давай. Чакай. Дани! Чакай, Анди. Не убивай никой! О, не! Как да не убивам никой, бе? Не убивай капитана, ще ни рейднат всичките села, брат! Добре, тия другите да ги убивам ли, защото те ще ме убият мене, Анди. Убий всички, ма не убивай това със знамето му. Анди, помощ! Анди! Ще ме унищожат. Скачам. О, не, хора! Къде си? На рейдърската кола. Тука! Всичките ме следват. О, Къде убих си един! на рейдърската кола? Убих един! Сен темпъл! Ще ги убия! Убивам ги! Yes! А ти качи ли се на кулата? Да, лутнах я, споко. Аз скочих с вода. Като... Ама какво намери горе? Имаше ли нещо интересно? XP ботъл, нищо особено. Анди, ще ме убият! Не, скри се някъде, Куба, не знам какво, идвам. Мале хора, вижте ги колко са много! Вижте ги! Леле, цяла войска са, брат! Виждам ги, идвам да ги убия всичките, брат. Айде, да се махаме тук, Аре, махаме се. Мисля, че натам майни е нашето село, или? Натам е, да, аз така мисля. Айде. 2000 years later. Разгеле, открихме го, гад ти човек. Не мога повярвам. Добре, Дани, аз ти правям сега да почваме, брат, да си правим къщите. Добре, сега, нещо тук да ти кажа, не ме кефин. Добре, дай малко да експлорнем още, да изследваме и да ходим да си правим база вече. Айде. О, Анди! Брат, пустинно село. Виж какви са селяните. Да бе, като някакви египтяни са. Гледай какви са селяните, бе, брат. А там има някаква крава на балкона. Дани, видя ли къща на вещицата? Не. Ела е там. В блатото има къща на вещица, брат. Но ме кефат леглата им, какви са. О, виж конче. Дай. Виж, гледай са. Стой, не мърдай. Виждам я. Не мърдай, Дани, вещицата има най-рядката котка. Да, това е най-рядката котка в играта, защото само вещиците я има. Трябва да опитомим задължително. Аз съм на къща на вещицата. Я убивам. Дай, черната котка! Имам 8 риба да опитома. Къде? Ето тук при мен. Гоня я, брат! Гоня я! О, тя плува! Опитомих черна котка, брат! Верно ли, бе? Имам 2 котенца. Виж ми ги! Аз ще стана баба с много котки, брат. Ето ти 3 риби да опиташ и ти ще опитомиш някакъв в селото. The next day. Ето ти риба. Ела тук при мене, бе. Ела, бе. Не бягай. Яш! Yes! Хора, моята котка е с различни очи. Хора, вижте, това е сладичка. Има различни очи, като някакво хъски е. Жълти и сини очи. Но има розов нос, брат. Добре, сега, приятели, отиваме да си намериме някакво добро място, където да си построиме нашата база. Тара, няма жълто, е много як. Аре, мисля, че тук е добро място за къща. И така през следващите няколко дни започна строежа на нашите къщи. А ако искате да видите финалния резултат, очаквайте епизод 2 и следващите 10 дена. Абонирайте се за канала, за да не ги изпуснете. А от нас, чао! А сега въобще не се чуди какво да гледаш и гледай миналия епизод на Inventory Pets номер 7, в който открих чисто нов екзотичен домашен любимец
с който станах бърз като светкавица. Кликни на видеото, ако си го пропуснал и го гледай сега.